Здравейте, зрители на YouTube, аз съм Шарки и добре дошли в първи епизод от Road to Glory, кариерата ни на Football Manager 2019. Какво означава това? Това означава, че едновременно ще има кариера на FIFA 19 с Милан и ще има кариера и на Football Manager 2019, само че в нея ще гледаме да започнем от някой слаб отбор в българската втора дивизия, Б група или не знам вече как я наричат, след като преустроиха целия шампионат. Б група да си я наричаме. Ще започнем от него, ще се опитаме да се издигнем до отбор в А група, след това ще се опитаме да отидем в отбор от по-високо първенство, от топ 5 първенствата. И като цяло, крайната цел е да спечелим шампионската лига. Не знам дали можем да поемем национални отбори, пълен, но бар съм на тая игра, както ще забележите след малко. И до сега никога не съм играл с пълен сезон в Football Manager, така че ще е интересно да видим колко ще издържи тази поредица. Но точно за това ще разчитам на вас в коментарите да пишете какво да правим, за да може да се подобри дадената поредица и така нататък. В момент съм отворил на телефона си в Google Random генератор и съм попълнил числата от 1 до 15, да видим кой отбор ще ни се падне във втората дивизия на българското първенство. Генерираме 12. О, Пирин Благоевград ли? Значи 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Да, Пирин Благоевград поемаме. Отиваме в Благоевград за началото на кариерата си. Реално погледнато, ако се представяме добре, би трябвало още в самото начало да ни се предложат по-големи отбори, например някой от А-група, ако си уволни треньора. Единственото, което ме дразни и аз опитах да намеря решение онлайн, е, че трябва да сваля доста голям пакет с официалните емблеми и екипи на отборите, защото в момента ще видите нямат явно правата за доста от отборите. Та, ако знаете откъде може, напишете в коментарите. Като цяло, доста коментари ще трябва да пишете по време на тази поредица. Харесва ми наистина, че доста статистика са вкарали в тази игра. Не е както в FIFA да трябва да купуваш OP играчи, които пасват на метата. А въобще изцяло тук си зависи от тактика, от настройки на отбора, от това да развиваш млади играчи. Сега ще изберем и такъв профил треньор да сме, именно да развиваме млади играчи. Като цяло това се търси в топ отборите и да видим наистина до кой отбор ще стигнем. Венко Попов ни казва: добре дошли в Пирин Благоевград. Това мисля, че трябва да е собственика на орлетата. Получаваме по 24 000 на година, което означава по 2000 лева на месец. Това е доста добра заплата. Скаутите ще оценяват дадения играч по скалата от 0 до 100. Добре, добре. Само един вратар ли имаме? Значи не трябва вратар със сигурност. Нека набързо да минем и през позициите, които имаме. Имаме два вратари, бе. Радослав Ангелски и Ивайло Яначков. Ангелски е в отбора под 21 години, така че със сигурност би станал за опция. Като цяло съм почитател или на тики-таката, или на контратаките. Но това означава, че трябва да се защитаваме много добре, за да издържим по-скоро в началото. Нека да се опитаме дали ще имат издържливостта, за да издържат на геген пресен. Това ме съмнява много. Айде най-бейсик нещото. Control Possession. Каква формация ще играем? Както виждате, предлагат ни са три формации. 4-2-3-1. Поздрав за Жозе Мауриньо. Има 11 лидершип Александър Бастунов, така че той ще играе тук. И това за сега ни е състава. Добре, казах на момчетата, че според мен можем да гоним плейофите. И повечето от тях загубиха вяра в мен. Това е много добро начало. Мисля, че със сигурност ще са на много високо ниво. Бордът иска от нас да завършим в средата на втора лига, реално на Б група, и да се борим за купата. Тъпичове, това беше само пилотен епизод. Напишете в коментарите, ако идеята за поредицата ви харесва, за да знам дали да продължа нататък с първи, втори и така нататък епизоди. Напишете в коментарите, ако сте играли Football Manager, независимо дали е 2019, 18, 17 или така нататък. Защото със сигурност имате повече опит от мен в играта, затова вашите съвети ще бъдат много полезни. И ще се видим в другия клип, който вероятно вече ще е епизод от кариера на FIFA 19 с Милан. До тогава, благодаря ви, че гледахте, дайте палец нагоре, ако ви е харесало, абонирайте се, ако не сте се абонирали. Аз бях Шарки, чао-чао, до другия път.